Турбулентните дупки в атмосферата ще стават все повече, особено на височина над 8 км, където летят повечето самолети. Тези дупки вече достигат до Земята. И ще дойде време, когато дупките ще са толкова много, че летенето и плаването ще станат невъзможни. Ако излетиш, не е факт, че ще се приземиш. Това ще бъде изключително рисковано. Страшно е, но сме длъжни да говорим за това. Длъжни сме да предупредим хората. За съжаление, в потребителския формат на обществото, където човешкият живот не струва нищо, тези аномалии не се изследват както трябва, а още повече за тях ще мълчат до последно, за да не предизвикат паника и да не загубят печалбите си. Според вас, колко авиокомпании ще искат да обявят, че летенето вече е опасно? Отговорът го знаете и сами. Нека обобщим. Поради нарушаването в работата на ядрото на Земята, предизвикано от външно космическо въздействие, магнитното поле на планетата претърпява катастрофални промени. Появяват се аномални полярни сияния, светлинни стълбове, пропадания в атмосферата, турбулентни явления, зони на разреждане на въздуха и водата, където се образуват области с магнитни аномалии, загиват живи организми и хора. И ако общата дестабилизация на магнитното поле е свързана с нарушаването в работата на ядрото като цяло, то локалните мигриращи зони с магнитни аномалии имат още по-детайлно обяснение. Тези аномалии се формират от резки изхвърляния на електромагнитна енергия от недрата на Земята. А тези изхвърляния се случват вследствие на кавитационни експлозии на магма в недрата на планетата. Поради дестабилизацията на ядрото, такива експлозии се случват все по-често, а това означава, че скоро ще наблюдаваме не само засилване на изброените аномалии, но и огромен брой светкавици, излизащи от земните недра, както и нарастване броя на кълбовидните мълнии. Всички факти, които чухте днес за промените в електромагнитното поле, сочат, че ядрото ни вече е изключително нестабилно. А това означава, че за сега нашата планета следва най-лошия сценарий в цикъла на климатични катастрофи. Искам да подчертая, че затоплянето на атмосферата несъмнено играе роля в усилването на турбулентността и струйните течения. Обаче, както вече разбирате, също така съществува и допълнителен фактор за възникване на турбулентност в ясно небе – електромагнитните аномалии, свързани с процесите, протичащи в недрата на Земята. Процеси, които продължават да нарастват експоненциално. Въпреки че може би ви се иска да чувате успокоителни речи, аз съм длъжен да кажа истината, колкото и жестока и страшна да е тя. Въз основа на нашето математическо моделиране и прогнози за развитието на бъдещите геодинамични тенденции, мога да посоча периода, в който ще се осъществи последният полет на самолет в историята на човечеството. И казвам това с пълна отговорност. Става дума не за конкретна дата, за определено 3 месече от дадена година, с приблизителна грешка от около 3 месеца. Преди 2 години ние открито предупредихме за нарастващата турбулентност. Знаехме какво всъщност се случва. И това, което наблюдаваме сега, е само следствие от тези процеси. Освен това, с всяка изминала година ситуацията ще се влошава все повече. Ако човечеството не предприеме решителни действия, в обозримо бъдеще ще настъпи момент, когато нито самолети, нито хеликоптери просто няма да могат да се издигат във въздуха. Целият световен въздушен транспорт в сегашния му вид ще престане да съществува. Обаче има алтернатива.